Здравейте, аз съм Фарпрос България. Това е Clash Royale геймплей втори епизод. Така, от последния път, когато снимах, това беше отдавна, бях на арена 3. Сега съм на арена 4, 1147 купи. Новите неща, които челих от арена 4 са Hawk Rider, мини пека. Така не знам дали имах майния хорд, май не. И това е дек на отбор, който един път съм го използвал, един път спечелих, един път загубих преди една минута. Сега да видим дали ще спечелим. Някой като снимам има по-голям късмет. Така. И да видим дали ще успеем. Трябва да ми стрели спешно. Трябва да ми стрели. И реално. Добре, покрай да се убия. Точно мазин. Не мазин. И за малко да мазин. Интернета не е защо. Аз безум вече. Само да ме заради. Вот. То се вече карка. Така си е. Карак е то голям. Това си се взема. Не, тъм. Мечтай си, мой френд. Мечтай си. Ще ме вземеш друг път. Ще разкримеш си. Друг път можеш да го вземеш. Сега не е подходящо. Не, това го знам. Вау, с 93 демидж. Това е готино. И... What, една корона! Да, новия апдейт е много хубав, защото вече дава голд. Друг имаше новия апдейт, аз забравих. Да, на TV Royale вече се разпределя по арени. Някой тук на арена 3 е ходил на екскурзии, до... Я ще ви кажа коя е арена. До арена... Къде беше голема? На арена 6 или на арена 5? Не знам, ама ходи до 5 или 6 арена. Ходил за голем. Голем, да видим някой. Да, това съм аз. Онлайн е на 50.
Да направим още една атакичка. Много бързо е, брат. Много бързо ще нещо. За къде? Много бързо. О, нищо. Да, слагай си там очи. Като искаш прави. Ти няма вземеш. И сега тук ще му направим и после като му заразшим така, тук ще му разреша бързо другата. Не стане по моя план. Не, става. Става си по моите план. Не скелетон знае. Bye-bye, my trick. Bye-bye. Crazy. Иди, заминавам околото. Това е добър дек. What the 20 хилт? What? Fuck? Аз съм добър. Така, ще го бъдем кремайци. И сега идва великия момент, Крончест. Да го отворим за вас. И ще спирам клипа. 267 голд. 3 джемс. 4 арос. 11 барбарианс. 21 мания хорд и 4 рокета. Нищо интересно. Единствено... Ако ми се паднеше нещо друго. What? Добре. И това беше всичко от мен за този клип. Надявам се да харесал и до следващия път. Абонирайте се. Чао!